Изключително добро, комфортно пътуване с климатик. В началото дори имаше оплакване, че е доста студено във вагоните. Се наложи да повишим температурата, но както виждате тук температурата вече е висока. И след обяд, като тръгне влака обратно за София, температурата ще бъде над 30 градуса, вътре хората се чувстват комфортно на хлад. Във всяка една тоалетна, във всеки един салон има немски ароматизатор. Тези ароматизатори бяха откраднати веднага след като вагоните пресигнаха още в депото. Климатиците бяха много силни в началото, малко измръзнахме, после беше окей, но като цяло добре. Беше по-добре от обичайното.